По-късно аз узнах всичко за Илинденско-Преображенското въстание. Узнах за безмерната мъка на нашия народ в Македония, за неговите страдания, за борбите му, за неговите възторзи, за прескъпите му жертви, за чудовния му героизъм. Узнах и приех в сърцето си неговата правда. Тази неодолима жажда се превръща в друга по-голяма жажда. Да разкажа на другите люди за мъките на народа, за борбите му, за героизма му, за неговите копнежи, за неговата света правда. Много повече остана в мен, като жива рана. В сърцето ми все още отворено. Димитър Талев. по-драматичен епизод в освободителната руско-турска война от битката за Шипка. В боя се хвърлят всички, включително и тежко ранените. Суеверен страх обхваща турците, когато срещу тях полетяват трупове. В народната памет името на този старопланински връх се е превърнал в символ на саможертвата в името на Отечеството. И има защо. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Шипка винаги ще връща и нас, и потомците ни към онези стойности, които отвъд делничното и които правят свободата свещена.
кажи ми,